вас, не знам дали си даваме сметка, се намираме в едно уникално време. Може би в рамките на последните 5000 години за първи път човечеството преминава от една медийна комуникация, от една среда, в която се записва историята, на съвсем различна, на съвсем нова. И както преди, може би 5000, може би 6000 години, някъде далече в Предна Азия и Северна Африка, хората са преминали от глинени таблички и от каменни надписи към папирус, пергамент и хартия, така и днес ние преминаваме от един аналогов хартиен архивен оборот, към документооборот, към двоичния знак, към двоичният код на новите технологии. Господин директора на музея, мисля, че се разбрахме, че в най-скоро време църквата Свети 40 мъченици с нейните каменни надписи и каменни архив е крайно време да премине от Националния исторически музей към Държавна